Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събрано вечерна молитва. Идваме при Теб, Господи, за да изкажеме благодарността Си за храната, за водата, за облеклото, за топлината, за въздуха, който ни даваш. Защото виждаме, че по света, по Гърция дишат страхотен, отровен въздух. Молиме Те да опажи България от пожарите, да опазиш България от земетресения, катастрофални наводнения, сплачища. Благодарим и Ти, че ето и в Горна Оряховица има наводнения, градушка, но без жертви. Затова Те молим, каквото и да става в страната ни, молим и Те да няма жертви. Пази народа ни, Господи, пази българския народ, пази децата на България, пази младежите на България. Господи, аз вярвам, че това не е адвокат, който ми говори на сън. Това си Ти, Господи, защитника. Да говоря на хората, защо главоломно се увеличават в България криминалните престъпления. Защото народа отстъпва. И ние знаем, Господи, че той народ, който отстъпи от Тебе, не го чака нищо добро. И затова Те молим, Господи, да издигнеш мъже и жени, и всички ние, които сме тук, да си отворим устата, да благовестваме, да бъдем сол на тая земя. До това си ни призвал, да изобличаваме греха. Молим и Те за тия, които не са могли да дойдат тази вечер, които са на почивка, които са по болничните легла, които са в чужбина. Там, където са, докосни ги, благослови ги и помилвай ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Ти да ни ръководиш, Души Святи. Ти бъди сега между нас. Ти ни напомни думите, които Господ Исус е говорил на апостолите. И тия думи да станат живот в нас, защото в тия думи има дух и живот. И опази ни от изкушенията и съблазните на този свят, защото са много изкушенията. И изкушенията са много. Молим и Те, Господи, да благословиш сега това наше събрание, да ни ръководиш, да чуеш молитвите, нуждите на братята, на сестрите, всеки, който предлага своята нужда, не само от изцеление, но и от материални проблеми и нужди, от квартири, от отношения на родители и роднини. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, че си ни привлекал, че си ни изпратил Словото Си, да ни оживява, да ни дава живот. Моля Те, Господи, за този човек, който ще бъде между нас тази вечер, за да кълне, моля Те да го укротиш, защото клетвите ще поразат него. Клетвите ще го поразат него и да му дадеш страх да се опомни, да се свести, защото аз знам, вярвам и изповядвам, че на празни клетви Бог няма да изпълни. Но този, който кълне, устата, които произнасят клетвата, поразяват тези уста, които са я произнесли. И затова Те молим, ако има такъв човек между нас, както ми откри, че ще има, този човек да се опомни, да се свести, да се събуди, защото думите, които той ще изговори срещу мене, ще рефлектират върху главата му и то с много страшна сила. Моля Те, Господи, да благословиш събранието, да благословиш и ония, които ни кълнат, да се опомнят, да се свестят, да дойдат на себе си. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Молим и Ти, подари ни Твоята благодат. Всичко чрез благодат да става. Поклон на святото Ти име. Амин. Бог да ни благослови. Когато каза за клетвите, така ми даде този там, както лясно и в ръцето, не знам какво, така и на празна клетва Бог не изпълнява. На празна клетва Бог не изпълнява. Това ли се повторя? Що ще ми казва Господ, като аз ти казах? И ако по повод на клетвата един индианец опъна лък с стрела срещу човек облечен целия в черно. Облечен в? В черно. Еми... Това да е кълнящи. Господ да
се изгори и на тех, защото те не си знаят какво правят. Но Господ знае, че ще има човек, който ще ни годува, ще ги срува, ще кълне и клетите ще паднат върху главата. Може ли 356? Може, разбира се. 356. Вечно, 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 спас наш да се яви. Обречен голяма слава и вечна облаци. Миг него ни ще посрещне, кът чуем тръби глас. Ще знам, ще страх съмнения,
ама дали очакваме да го посрещнем всеки час? Или забравяме да го чакаме? Казвайте друга песен. 139. За любовта му да мене, той на кръста зле пострада, за да съм освободен. Пей, о, пей на нос спаси. Yeah.
Евангелие от Йоанна, 17 глава. Като изговори това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, дето имаше градина, в която влезе той и учениците му. А Юда, който го предаваше, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците си. И тъй Юда, като взе една чета войници и служители от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери, факли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе и им рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Исуса Назарянина». Исус им казва: «Аз съм». С тях стоеше и Юда, който го предаваше. И когато им каза: «Аз съм», те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: «Кого търсите?» А те рекоха: «Исуса Назарянина». Исус отговори: «Рекох ви, че съм аз. Проче, ако мене търсите, оставете тези да си отидат». За да се изпълни думата, казана от него: «От тези, които си ми дал, ни един не загубих». А Симон Петър, като имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Мал. Тогава Исус рече на Петра: «Сложи ножа в ножницата, чашата, която ми даде Отец, да я не пия ли?» И тъй четата, хилядникът и юдейските служители хванаха Исуса и го вързаха. И заведоха го първо при Анна, на еврейския превод е Аман. Анна, защото той беше тъс на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за людите. И под Исуса вървяха Симон Петър и един друг ученик. И този ученик, като беше познат на първосвещеника, влезе с Исуса в двора на първосвещеника, а Петър стоеше вън до вратата. И тъй другият ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе, така за на вратарката да въведе Петра. И слугината вратарка каза на Петра: «И ти ли си от учениците на този човек?» Той каза: «Не съм». А слугите и служители бяха наклали огън, защото беше студено, и стояха да се грееха, а и Петър стоеше с тях и се грееше. И първосвещеникът попита Исуса за учението му и за учениците му и за учението. Исус му отговори: «Аз говорих явно на света, винаги получавах в синагогите и в храма, гдето всички юдеи се събират, и нищо не съм говорил скришно. Защо питаш мене? Питай ония, които са ме слушали. Какво съм им говорил? Ето, те знаят, що съм казвал.
Когато рече това, един от служителите, които стоеше наблизо, удари плестица на Исус и рече: така ли отговаряш на първосвещеника? Исус му отговори: ако съм продумал нещо зло, покажи злото, но ако добро, защо ме биеш? А напроче го прати, вързан при първосвещеника Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше и рекоха му: не си ли и ти от неговите ученици? Той рече, казвайки: не съм. Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, когато Петър отсече ухото, казва: нали те видях аз в градината с него? И Петър пак се отрече и на часа изпя петел. Тогава доведоха Исуса към Каяфа, поведоха Исуса към Каяфа в преторията, а беше рано, но сами те не влязоха в преторията, за да се не осквернят, та да могат да ядат паската. Затова Пилат излезе при тях и каза: в какво обвинявате този човек? В отговор му рекох: ако не беше той злодеец, не щяхме да го предадем на тебе. А Пилат им рече: вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му рекоха: нам не е позволено да умъртвим никого, за да се изпълни думата, която рече Исус, като означаваше с каква смърт щеше да умре. И тъй Пилат пак излезе в преторията, повика Исус и му каза: ти юдейски цар ли си? Исус отговори: от себе си ли казваш това или други са ти говорили за мене? Пилат отговори: че аз юдей ли съм? Твоя народ и главните свещеници те предадоха на мене. Какво си сторил? А Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъде предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговаря: ти право казваш, защото аз съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му казва: що е истина? И като рече това, пак излезе при юдеите и каза им: аз не намирам никаква вина в него, а у вас има обичай да ви пускам по един на Пасхата. Желаете ли прочие да ви пусна юдейския цар? Тогава те пак закрещяха, казвайки: не този, но Варава. А Варава беше разбойник. Амин. Молим се. Историята с залавянето и съдането на Господ Исус Христос. Задавали са ми този въпрос. Защо Исус не направи нещо да изобличи Юда, да го предупреди, че е предател, че е намислил да го предава? Защо не направи нещо, за да му помогне Юда да се спаси? Какво повече можеше да направи Исус, когато излезе пред тях и каза: кого търсите? Исуса Назарянин. Аз съм! Защо трябваше да ходи да го предава? Аз съм! И втори път ги попита: аз съм! Дойде един брат от дома, много притеснен: брат Петре, предадох те, моля те да ми простиш. Какво е, брате? Абе, арестуваха ме полицията и казват: къде ходиш на църкъв? И Петър Велев. Кой е то Петър Велев? И аз подробно му разказах кой си. О, не се притеснаваме, брат. Ма те знаят кой съм. Те знаят къде живеят. Те знаят всичко за мен. Не се притеснаваме. Ама аз те предавам. Обаче други са ме предавали и не са дошли да казват: брат Петър, аз те предавам. Те ще си отговарят. Те ще си отговарят. И така Исус направи всичко възможно. Кого търсите? Исус е Назарянин. Рекох ви, че съм аз. Проче, ако мене търсите, оставете тези да си отиват. И те ги оставиха. Послушаха го, оставиха ги, но Петър и Йоан вървеха след него. Ученикът, но ние разбираме, че това е било Йоан. А Лука мисля, че казва некои от апостолите, казва: да ударим ли с нощно, Исус им казва тогава: всеки, който се залавя за меч, от меч ще погине.
А тук Йоан ни съобщава, че направо Петър извадил ножа и отсекал ухото на Амал. На Амал. А Исус му рече, сложи ножа в ножницата, чашата, която ми даде отец да не я пия ли. Но Марко също казва, който се залавя за ножа, който се залавя за ножа, от нож ще погине. Това трябва да знаят всички убийци, че ги чака страхотно наказание. Рано или късно ще им се върне, или на тях, или на децата им. И това, което става сега, нали, аз сънувам и сън, че някакъв адвокат, много известен, дойде и ми казва, напиши книга за криминалните престъпления, защото в България целият свят главоломно се увеличават криминалните престъпления. Главоломно се увеличават. Коя е причината? Причината е, че не се чете Божието Слово. Причината е, че ето аз сега отговарям, не е нужда да пиша книга. Преди 50-60 години един човек ме попита, един служител на пак на държава. Абе, според тебе, ясно ми е на мене, че България се намира в морално падение. В момента България се намира в морално падение. Според теб, какво трябва да се направи? Викам, ще се моля и ще ти кажа. Молих се и чух глас от небето. За да се спре моралното падение на България, жените не трябва да ходят на кино, театър, сами, на почивка, винаги с мъжете си, на гости, винаги с мъжете. Аз съм на гости преди кой си, никакви гости, винаги с мъжете си. Децата с родителите. И сега някакъв документ, нали, гласуват Народното събрание от 12 до 13 години, децата да бъдат с родителите. Как ще стане? Нали ще станат 10 годишните, 12, винаги да ходят с родителите? Но няма да стане. Това е опусната работа вече. Това е опусната, не само това. Нали, не само това. При мен идват майки и казват, моето дъщеря блудство. И какво да направим? Е, ми вика, аз какво да направя? Аз какво да направя? Еми, тя иначе, ако не блудства, той па не се ожени за нея. От тая църква дойде при мен жена и ми се обади и каза, искам да се срещна с теб в Младост, в сладкарницата да поговоря нещо за моята дъщеря. Дойде да поговори за нейната дъщеря. Тя е доведена болина ливада тогава, беше хубаво момиче, симпатично момиче, нали? Но започнали да чува гласове, започнала да припада, да стават с нея проблеми. И тя жена, след като оплю другите момичета в тая църква, аз не ги познавам. Не ги знам, не ги познавам. Тая такава, оная, тая е раждала като дете, оная се и прави операция, си извадили, нали, гениталите и друга. Не, да не ви говоря какви, викам, ама ти за какво си ми избикала? За какво си ми избикала да ми говори за моите сестри и децата на моите брати и сестри? Нали ми извика да говори за твоята дъщеря? Е, добре, ще кажи за моите дъщеря. Ама тя прави подготовка, за да изкара, че нейната дъщеря е невинна. Тя си има приятелите. И този приятел е казал, ще правиш секс с много мъже. Да се научиш да правиш всички и жрети. И тогава ще се ожена с теб. Аз ще те вода при това, при ова, ще те карам. И майката, и викам, и ти съгласна ли си? Еми, защо не? Но викам, чуваш ли се ми? Ходиш на църква, тук в църква. Чуваш ли се къде отиваш? Това е морално падение на българската нация. Какво да направим? Петре, кажи. Ето казвам. И като му казах той, по-говори, бе, глупости. Ти по мене си женен, ги приказваш тия работа. Моля да аз да кажа на жена ми, където и да ходи, ти ще... Бъде, тя веднага ще ми напусне. Ми ще напусне, защо ще напусне? Защо ще напусне жена? Защото иска да си развея байрак. Това е положението.
жената да се покорява на мъжа, децата да се покоряват на родители. Моля ви се, сега става, дойде това време, когато Исус каза. От сега син ще бъде против баща и баща против син. Дъщеря против майка, майка против дъщеря. Свекърва против снаха и снаха против свекърва. Какво да направим? Какво да направят? Това ще бъде. Какво трябва да стане, за да има мир? И писано е какво. Синът трябва да се покорява на баща си, майката да се покорява на дъщеря си, снахата да се покорява на свекървата, а не обратно. А не обратно, ама тя е лоша, ама той е лош. Не, има лош. Това е пътя. Това е пътя. Разберете ми, нали, сега това е дошло и това време на отчуждение. И затова ви казвам, съобразявайте се. Маса случаи има, които ми се оплакват хората. Дечата са се изолирали. Ние се молим сега за едно момче. Не иска да види баща си, майки си, родините си, никой. Сега е пожелал да дойде, да се види. Ще дойде. Ще дойде да се помоли. Да не казвам другите случаи. Не искам да виждам ни баща ми, ни майка ми, ни сестра ми, никой. Заминала за Испания. Другата заминала за Америка. Не искам да виждам никой. Друг заминал там, нали, мъж. Не искам да виждам ни баща ми, ни майка ми. От 5 години не се обаждал ни на баща си, ни на майка. Ни знаем, вика, жив ли е, къде е, какво е. Отчуждение. Идва това отчуждение. Какво трябва да направим ние, християни? Какво да направим? Къде да се... Сигурен съм, че и тук е между вас има хора, че и то синове и дъщери не ги бърсат за нищо или им се обаждат годината един път на нова година или им е ден, честит им е ден. А какво да прави Исус? Всички опази. Какво трябва да направи бащата? Да опази семейството. Да опази семейството от него за ми. Ама не ме слушат. Ама има причина. Има причина да не те слушат. Един брат каза, аз съм, как се казва на тия войници, дето са напуснали... Дезертьори. Аз съм дезертирал от семейството, вика, и не мога да се оправя. Аз съм виновен, брат ми, но аз съм дезертирал. Зарезал съм ги да си трошат главите. Но това отчуждение е наяве. Малко преди нова година. И казват, обаждат се от Пирогов, директора на Пирогов казва, пълно е с пияни младежи в Пирогов, карват един след друг пияни. И казва, обаждам се на еди кой си и звъни, и те са го записали, ало, ало, еди кой си, аз съм, гледаме новините, гледате новините, обаче дъщеря ви е мъртво, пияна и е паднала и е ранена и се намира в Пирогов. Ела да си вземеш дъщерята. А той отговаря. Абе, я не ме занимавай с това буклуковика. И затвори телефон. Показаха го, чул го по телевизия. Какъв е това баща, бе? Абе, кова ще да е, бе? Али ти дете, бе? Защото е пияна и защото... Защото... Един мой приятел се влюбва в едно момче, в едно момиче от така по това време и отиват на годеж и майката на момичето казва на хората, ти къде работиш? Аз работя в Кремиковци, а ти в текстилен комбинат. Виждам, че сте трудови хора. Моята дъщеря не е стока. Вие сте трудови хора и аз съм дължен да ви предупреда. Моята дъщеря е пълен буклук. Чувате ли какво ви говори? Претек. И Георги вика, Румене, какво ще правим? Как какво бе, ние се обичаме, но и сме дошли да загодежим. Добре. Сгодиха се. Тя роди едно дете, зареза детето и тръгна по вилите, и тръгна да скити и той не знае къде. И Румен я набарва в една вила там, играят голо хоро и той като я лови, бой, и тия пък нейните приятели като го ловат него и толкова са го били, че са го прибили от бой и оттам той откаче и завина
за психиатри. И дойдоха дома бащата и сина и ми разказа тази история да се моля за Руми. Защото не е добре. Е, каква е тази дъщеря? Какъв е този народ? Къде отива този народ? Какво казва Господ за християните? Да пляскаме и да викаме. Ура! Слава на Бога! Слава на Бога! Какво каза на апостолите? Вие сте солта на този свят. Вие трябва да солите хората, трябва да ги солите и да им кажете мъртотиите, да им кажете греховете и да се опълнат, защото пътуват зада. Ще горат в ада. Няма да стане така, както си мисли. Бог е милостив. Няма проблем. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Това сънува сестра Мара Динова, която умря. Ангел Динов, председател на 50-тия съюз. Никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Еми строг е, той няма да пусне никакъв грех да влезе в тебе. Ама никакъв. И затова казва, не мога да присъствам там, където има грех. Греха вони. Греха вони. Дали греха е в църквата, дали е в Александър Невски, дали е в Министерския съвет, дали е в Народното събрание. Греха вони. И Бог не може да присъства там, където има грех. Отклонение. Дали отклоних се? Служи ножа в ножницата, защото който се залавя за ножа, от нощ ще почине. От нощ ще си отиде. Да не говорим за тия, дето си отиват един след друг. Един след друг си отидаха в България много хора, които се хванаха за ножа, убиха и после и те ги убиха. Дали? Виждате и сега какво става. Да не говорим имена. Същото се получава пак. Който се захваща за меча, от мечите погине. И така, четата от войниците хвана Исус и го върза. И ги заведоха първо при Анна, защото той беше тъс. Главен първосвещеник е бил Каяфа, който е зет на тоя Анна. И Анна започва да го разпитва. В това време апостол Петър, Йоан успява да говори с вратарката, с бодигардовете на дома на първосвещеника и така да го пуснат и той да влезе. И той отива при тия, които са наклали огън и там заедно с тях се грее. А в предната глава чухме, че апостол Петър казва, че по никакъв начин няма да се отдръжи от Исус, ако трябва ще отиде със смърт, ако трябва да отиде с него, ще умре заедно с него, но няма да се отдръжи. И тогава Исус му каза, сега тук има малко, намират противоречия тия, които ровят и търсят, че в Евангелието от Марка е записан докато дваш, или два пъти, петел пропеят и три пъти ще се отречеш от мен. Счита се, че това е точно оригиналната история, защото Марко е писал това Евангелие под диктовката на апостол Петър. А апостол Петър е човека, който се е отрекал. Така че той е искал апостол Петър точно да си каже какво е станало. И затова точната и истината са тези, които ги пише Марко, който е сестрин си, знаете, племенник на апостол Петър и той е написал това Евангелие по диктовката на апостол Петър. Това е истината, че Исус е казал, докато два пъти пропее петал, ти три пъти ще се отречеш от мен. Но другите евангелисти са счели, че не е необходимо да се изяснява точно как е било, точно как са казали и са записали, че и така ние знаем, че Лука говори, че е изследвал нещата, записвал ги, не е свидетел сам на тия събития и така му са ги предали и той е счел, че не е необходимо такива подробности. Но думите са тия. Докато два пъти пропее петел, ти три пъти ще се отречеш от мен. И така става с апостол Петър и той се отрича три пъти от Господ Исус Христос.
И така Ана го разпитва. И тук ние може да си помислим, не трябваше ли Исус да си мълчи, за да не му ударат плесницата, дали, когато го разпитва Ана. Когато Исус отговори, аз говорих явно на света. Аз говорих явно на света. Винаги получавах в синагогите и в храма, гдето всички юдеи се събират и нищо не съм говорил с хрижи. Защо питаш мене? Питай ония, които са ме слушали. Какво са им говорил? Ето те знаят, що съм казал. Не е редно, когато съдат един човек, да го разпитват него. Самия обвиняем да го разпитват и да му казват, ти какво си направил, казва и сега. Те са го разпитвали, питали са го и така нататък, а трябва да разпитват свидетели. Когато рече това, един от служителите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исус и рече, така ли отговаряш на първосвещеника? Може да си помислим, че Исус би следвало да си замълчи, както мълчеше на другите. Но какво направи Исус? Исус му отговори, ако съм продумал нещо зло, покажи злото, но ако добро, защо ме биеш? Защо ме биеш? Имаме право, когато ни нараняват, когато ни бият, да се защитим и да кажем, защо ме биеш? Какво каза? Какво те нарани? Защо посягаш? А не да търпим и ще мълчим. Е, вие мълчете, да ни бият, да ни мачкат, да ни ритат, няма да се оправдават. Напротив, и апостол Петър се оправдаваше, когато го съди. Излезна и се оправдаваше. И ние имаме право, когато ни обвиняват, да застанем и да кажем на противник, който ни обвинява. Защо ме обвиняваш? Какво искаш от мен? Ще те вкарам в затвора. Защо ще ме вкарам в затвора? Защо ще ме вкарат за това? Защото помазваш без да имаш право. Имам право. Кой ти даде това? Бог. Ще видиме дали Бог ти е дал. Еми ще видиме и видяхме. Него го вкараха 5 години затвора, а оне, който ми каза, забранявам ти да помазваш, го свалиха веднага. След 2 дни му извадиха досието, оказа се, че агент Ангел ми беше, свалиха от дирекцията и аз продължих да си проповядвам. Трябва да се защищаваме, когато ни плюват. Ще мълчим на тия безбожници, богохулници, да ни плюват и ние да мълчим. Ще им отговаряме както трябва. Както трябва. Това, което най-малко трябва да кажем на един богохулник, човече, Бог поругаем не бива. Запомни какво ти казвам. Бог поругаем не бива. Аз съм свидетел на няколко такива богохулници. Те се изсмяха, а, готови, няма, нищо не мога да ми направи. И след един месец отидах в Рударци, некролога му на вратата. Нищо не мога да ти направи. Нищо не мога да ти направи. Затова Исус изобличи. Защо го изобличи? За да се замисли. Защото иначе той е слуга на първосвещеника, щеше да си въобразява, че е извършил велико дело, като ударил плесница на Исус. Като ударил плесница на Исус. Ако съм казал нещо лошо, кажи лошото. Ако не съм казал лошо, а добро, защо ме биеш? Защо? Кажи защо ме биеш? Явно Ана разбра, че нищо не бъде да получи от никакъв отговор от Исус и затова го прати при своя зет, който беше по това време първосвещеник Каяфа. По това време апостол Петър в същото време, когато Исус тръгва, вече се отрича трети път. Във филма, ако сте го гледали, Исус го погледна. Когато Исус, това Петър се отрече трети път, погледна, за да му каже,
какво става, дали ще ще дойдеш на смърт, заедно с мен. И тогава апостол Петър излезна, разплака се и горко плака за това, което направи като три пъти си отрече от Господ Исус Христос. И така въведоха Исус при Каяфа в преторията, а беше рано, но самите, абе тук да няма нещо нередно. Тогава проведоха Исуса към Каяфа в преторията. А беше рано, а преторията нали е Пилата. Да. Но самите не влязоха в преторията, за да се не осквернят, за да могат да ядат Пасха. А друг вариант? Да бе, аз тук виждам, че нещо не ми е ясно те. Това е малко друг превод. 28. Какво поведоха Исуса от Каяфа преторията. Ето, това е грешен. Виждате, че има грешни преводи. Аз не разбирам тук как при Каяфа, па Каяфа не е преторията. Преторията е Пилат, а тук е преведено. Тогава поведоха Исуса към Каяфа преторията. Значи не е верно. А верното е това. Нали, православното, да ме чуят протестантите, защото аз четех от протестантски преводи. Поведоха Исуса от Каяфа и го заведоха в преторията. Беше заран. И те не влязоха в преторията, за да се не осквернят, за да могат да ядат Пасхата. Според Мойсеевия закон, а и според Второзаконие, проклет, който осъди невинен човек и проклет, който оправдае виновен. Мойсеевия закон ги осъжда, те обвиняват невинен и оправдават виновен, а ги е страх, че ако влезат при римляните и стъпат в преторията, ще се осквернат и тогава няма да могат да ядат Пасхата. Да не би ние да имаме тия, нали, когато ядеме Пасхата и когато ядеме Господната вечера, нали, да осъждаме невинни, да обвиняваме невинни, да оправдаваме виновни, а да казвам, ао, не трябваше днеска, нали, да пия кафе, защото трябва да ям от Господната трапеза. Да се опомним и да видим и къде сме и ние, да не би и ние натам, да сме като тия юдеи, да не би да се осквернат. Тогава излезе Пилат при тях и рече, ба какво обвинявате този човек? Ако той не беше злодей, не щяхме да го предадеме. Добре да кажете злодейството. Ако той не беше злодей, той е един какъв си, той е такъв, такъв, такъв. Той е такъв. Ми кажете злото, вземете вие и го съдете по вашия закон. Нам не е позволено да убием никого, защото закона казва не убиве. А позволено ли е да предадете някой сиромах да го убият? Това има ли го в закона? Нема да убивате, но можете това, дето сте намислили да го убиете, да го дадете на един, да платите на един убиец, да го ликвидира. И поръчителите на убийствата си мислят, че те са неволни, да му мисли убийца. Да му мисли убийца. Да му мисли, пък убийца казва да му мисли поръчителя. Да му мисли съдята. И това съм го чул от устата на капитан Рандел Величко. На времето, когато е имало пълнение на смъртни присъди, изпълнителя на смъртните присъди му е бил познат, той е бил в затвора, и участвал е, смисъл не участвал да е в убийството на човека, но един отсъден на смърт, изпълнителя на присъдата го разстрелва. И го кани на обед от тях, живеел е в Горна Баня. И когато отидахме от тях на гости, го посрещна жена му с едно момиченце, вика на 3-4 години. И той прегърна момиченцето, погали го по главата, о, моето момиченце, добре ли сте, заповядайте. И аз го гледам и се викам, преди 5 минути отне живот на човешко същество и сега с тия ръце гали детето си. Какъв е това човек? Какво е това същество? И обядвахме, поговорихме, той ми изпраща и аз на вратата вече, на външната врата, в къща живееха, вика му питам, абе ти сега преди един час отне човешки живот, уби един човек.
Ами ако този човек беше невинен, невинен, ма какво ме интересува? Ама аз съм си изпълнявам задълженията. Това мене това ми е работа. Да трепа осъдените на смърт. Да му мислят съдиите. Да му мислят съдиите. Рангел е, нали, комунист. Верно. Комунист искаше, беше се надигнал срещу мене. След това сме говорили така с него. Тая професия за християнин ли? Не, за никой. Аз си вика изпълнявам задълженията. Комитър, да му мисли съдята. Да му мисли съдята, щом го осъдил на смърт, аз си изпълнявам присъдата. И намираме и слушах една проповед, нека ми чуят от Пловдивската. Ами има хора в обществото, които са като загнили органи на обществото и тия органи трябва да се ампутират. И затова църквата не е против това, не е против смъртното наказание. Абе как не е против, как ще се ампутират? Ти ли ще кажеш кой орган е за ампутиране? Човека ли ще каже? Съдята ли ще каже? А вижте какво казва Йоан Павел II, дето го плюят, че той е виновен да съборил Съветския съюз. Може и този старец да съсипе Съветския съюз. А той казва, не може един човек да отнеме живот на друг човек и да бъде невинен. Не може. Защото Бог е казал, не убивай. Не може. Отнемеш ли живот на друг човек, ще отговаряш. И затова убийците са вън. И сега Каяфа търси повод, за да го убият. И пръскат се и казват, намирайте, докарайте тук свидетели. И докарват свидетели. И пише тук, че докарали много свидетели. Един казва едно, другия казва друго. И казва ми това, което на мен е майор Никол, ми е казал Държавна сигурност. Един пише за тебе това, друг пише точно обратно, вика, и ние не можем да разберем кой си и къп си. Един пише едно, друг пише точно обратното на това, което той е писал против тебе. До тук ми дойде от тебе. Защо? Защото те гледат да угодят на началници. Да ме оплюят повече, да ме нарисуват повече. И тогава казвал съм и много пъти, той вика, за това Петре, аз искам да знам истината. Не можеш да я знаеш. Защо? Защото служиш на лъжата. Няма как да я знаеш. Ти трябва да повярваш в истината и тогава истината ще идва при тебе сама. Сама ще идва. Ако вярваш на истината. За мен е толкова неща са ми открити, толкова неща са ми били открити, без да съм се ровил, без да съм ги търсил, те идват при мен. Те си идват при мен, за този, за оне, за те, те си идват. И навеждаха много обвинения, но нито едно не можеше да се докаже и да бъде свидетелство за да убие човек. И накрая казаха, че намериха двама лъжи свидетели. Библията казва, може да се обзаложиш, че лъжи свидетел няма да остане ни наказан. Няма. Лъжи свидетел ще бъде шамарус. Ми той каза, че събори храма и за три дни след това ще го възстанови. И ето тук има някакво обвинение според закона, че който събори Божия храм, Господ него ще го... Писано е, нали? Който разруши Божия храм, Господ него ще го разруши. Но апостола говори за храма на Святия Дух. Но това и закона говори, че ако някой събори тая църква, Господ него ще го събори. И това го знаят и мисулманите, и в Корана го пише, и юдеите го знаят, и християните го знаят, но християните не го изпълняват. Те си събарят църкви без да им мигне окото. 60 000 църкви са съборени в бившия Съветски съюз, потрошени, камбанариите са притопени и така нататък. И после олеле, еми олеле. Къде беше в това село, беха докарали турчета, такива трудоваци да съборят един параклис, така, и да му настава. Ще ви осъдиме, ще ви разстреляваме, разстрелвайте. Разстрелвайте, аз Божия храм не събарам. Нема да събора и нема да пипна Божия храм да го събора. Нема да го събора. Какво беше това село? Момина Клисура май беше. Момина Клисура. И те тогава докарах века там едни партийци от селото, забиха едно знаме на един грамаден бордо. Такъв бор има и долу Камарци до Парахница, грамаден бор. Качиха горе едно червено знаме и казаха, днеска ще празнуваме празника
на коня или на овцата или нещо друго. Обаче изведнъж вика, като си зададе един облак, една гърмотевица, удари знамето и ви свали долу. И народа там, целият народ ви, слава на Бога, жив Господ! Не може. Портите, адове не могат да наделят на търк. И сега тия човеци търсят свидетелство. Търсят да намерят свидетелство, за да го обвинят и да го пратят в затвора. Когато беха арестувани и следствени братята Количеви, впрочем вече беха в затвора и ние се занимавахме там, говорехме със следователите в Държавна сигурност и те казват, има свобода на религията в България, може да проповядате, може да говорите, никой не ви гони, вие сте свободни, говорете си, проповядвайте си и така нататък. Има ли свобода на религията? Има. Има свобода на благовестието? Да, има. А къде са братята Количеви? И той, как къде бе, в затвора? Ма защо са в затвора бе? Ма как защо бе, ами те развиват трескава религиозна пропаганда. И чакай, нали преди малко ми говориш, че имаме свобода на религията. Нали ми говориш, че имаме право да проповядваме. Какво правят за това? А съда ги осъди за злоупотреби, с финансови злоупотреби. Може да е имало нещо от това, което ми е казвал на мене Димитър Количев, Конгрешанската църква, когато се получат дарения, веднага се пръскат и се раздават на сиромаси, за какво, за друг, каквото трябва, пари да нема в касата. И като дойдоха, вика, някаква проверка имало по-специална, правят проверка в 50-ната църква, 60 000 лева за това време. И ги конфискуват, 60 000 лева. Правят проверка на Конгрешанската църква 110 лева. Правят проверка на Адвентната църква 200 000 лева. Вземали са им 200 000 лева тия крадци и разбойници. Защо ви вземахте тия пари? Немат право да събират пари. Как да немат? Те са узаконена църква. Във всяка църква има дискус, има десятък. Има хората си дават десятъка. Конфискуваха. И затова ми е казвал Количев, но на мене Бог ми проговори и каза, във вашите събрани никакви дискуси и никакви десятъци. Ако някой има нещо да даде и иска да даде, трябва да даде и да каже къде да се даде. А не така, нали, ето ти, правите каквото знаете, купуйте си самолети и така нататък. Да си купуват, но аз го казвам на Бенихим да ме чуе и на всички други, които имат самолети, не само Бенхим, сега ми казаха някакъв африкански проповедник и той си има самолет, нека да имат. Но на самолета с големи букви трябва да напишат. По-лесно камила ще влезне в игле, пред сиглени уши, отколкото богаташ в небесното царство. С самолети няма да влезете в небесното, ама те ни трябват за проповед. Ама не може да ми трябват за проповед. Вие си имате пари за проповед. Има пословица в Америка. Искаш ли да станеш милионер, стани евангелски пастир. Такава пословица има в Америка. Искаш ли да станеш милионер, ставай евангелски пастир. И ставаш милионер. Ама това не е целта на пастируването, да станеш евангелски пастир. Напоследък обаче слушам някакъв американец, говори, ама говори както трябва. Хора, ще се събудите в ада. Заедно с парите си, заедно с колите си, заедно с самолетите си, ще се събудите в ада. Запомнете какво ви говоря. Ще се събудите в ада заедно с милионите и милиардите. Но те винаги търсят, за да намерят начин да ни обвиняват. Бог не е допуснал, нали може и на мен да ми скълъпат двама лъжи свидетели и да кажа ти напсува Тодор Живков и заминаваш. Мой първи братовчет, Цветан Велев, Цветан Димитров Белев, първи братовчет, неговия баща и моя баща са братя, е разказал някакъв виц против другаря Живко. Някакъв виц, че де Живко ви искал да скочи някаква река ли е паднал в реката, а това е действителен, то не е виц, но това се разказва като действителен случай. И той го е разказал тази история, чул го е сигурно от Дойче Веле или некоя друга. Разказал го е там в кръчмата, арестуват го в Ловеч. Бой, тормоз,
Баща ми едвам го измъкнал там. Едвам ходи при генерали, при генерал Заимов, при генерал Ставев Сутрънски, при кои генерали ходи да се моли, защото той израснал сирак, баща му го убиха, и да се смилат над него. И го освобождават от Ловеч. Освобождават го от Ловеч и след една седмица сестра ми се обади, Джустри му викаха, Джустри, са го намерили в апартамента мъртъв. С разбита глава и епикризата е самоубийство. Той с трища зора е плакал пред баща ми, измъкни ми от тук, за да си отиде дома и да се самоуби. Бил си ударил главата си и ударил в радиатора. Е, тия дето са го направили, какво си въобразяват? Че така ще се разминат. Ще им мине така, айде, ще им се размине. Нема да им се размине. Те ще видят синовете си или внуците си с разбити глави. Това ще стане, защото Бог е справедлив. Той нема, не се церемони. Има ли изход? Има. Изхода е убиеца да стане и тук да стане и каже, аз съм убиеца на братовчети. Аз съм убиеца на братовчети. Господи, прости ми. И тогава Бог ще му прости и ще го помил. Но ако до края на живота си крие тая тайна, ще си отиде там, където пише в Откровение 21 и 22 глава. Убийците са в огненото езеро. Там са убийците. Дали казах ви оня ден, че убити са 500 000 сирийци и кюрди. 500, половин милион. Повечето от тях са християни. Е тия, които ги убиват, какво мислят да правят? Че ще им се размине? Нема да им се размине. Нема да им се размине. Ето, плащат. Макар че намаляват. 40 000, 50 000, 59 000, 59 000 и 127 и се увеличават. Обаче аз знам, че са 100 000. Защото Бог каза, 100 000 ще загинат за един ден. И там са загинали 100 000. Но до 500 000, до 500 000. И Господ си казва, за все руснаците викат, за все надо платят. Ще си платят. Така си платиха и Каяфа, така си плати и Пилат, така си платят и тия, които викаха, разпни го. Разпни го. Платиха ли? 1 000 000. Тия, дето са викали, разпни го, беха разпънати. Беха разпънати. Прочетете юдейската война от Йосиф Лави и ще видите какво е станало. Какво е станало с тия, дето са викали, разпни го. Всички са били разпънати. Гората около Йерусалим е била изсечена за кръстове и всички тия хора са били разпънати. Защо? Ами защото нарушават Божия заповед. Осъждат невинен и пускат на свобода виновен човек. Два смъртни греха. И така, пита го Пилат, ти ли си юдейски цар? От себе си ли казваш това или други са ти говорили, че аз юдей ли съм? Тогава Исус му заговаря и му казва, да, аз съм. Моето царство обаче не е от този свят. Аз съм цар. И той е цар не само на юдея, той е цар на Вселената. Той е цар на България. Той е цар на Русия. Той е цар на Украина. Той е цар на Турция. Той е цар. Той е цар. И той е справедлив цар. И където има несправедливост, той разпорежда какво трябва да стане. И затова не вършете несправедливи дела. Не вършете нечестни дела. Не вършете мръсни дела, защото за всичко се плаща. И Исус му отговори, аз за това се родих и за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всяко, който е от истината, слуша гласа ми. Пилат му рече, що е истина? Що е истина? Един ден се разговарахме с Владимиров, казвал си им за него, ОЗ полковник, началник на 6-то районно, а по-късно началник на градско управление на МВР.
Той ме заплашваше нещо, че партията много лесно може да се справи с такива като мене. Той много лесно се справя с враговете на партията. И аз му казах, еми писано е, че всички, които говорят истината, ще бъдат преследвани. И той каза, коя истина? И ким има само една истина. Коя истина? Ми истинската истина. Не е верно. Има християнска истина, има и партийна истина. Викам, вашата партийна истина, да си я носите наром, вашата партийна истина. Има една истина. И тая истина е, че ти си решил да унищожиш християнството. Няма да стане. Само ще си чупиш главата. Няма да стане. Защо? Защото той, който истината е казал, портите адови няма да наделеят над църквата. Няма да стане. Няма да наделеят. Не може. Ама ще направим това, ама ще те ликвидираме. Колкото ме ликвидират? Ти няма ли да умреш? Тялото отива в земята, душата отива при Бога. А ти къде ще отидеш? Ще те вкараме в затвора. Колкото ме вкарат? Осигурявате ми квартира, облекло, обувки, чорапи, всичко, храна, всичко ми осигурявате. Аз за това работя сега, нали за това работя. Идам тук, блъскам, работя, съсипам се, за да си плата консумативите, да си изплащам вноските за апартамента и за обувки, за храна и това, за това работя, за какво работя. Аз събирах, 50 години събирах да си купа кола. Знаете ли как събирах кола? Колите беха по 1900 лева, 1800-1900. И аз събирам пари да си купа кола, да си хода с кола на работа. И тамън стигнах до 1600 и те станаха на 2400. Тамън стигнаха 2400, станаха на 4500. Събрах 4500 и те станаха на 14 000. И се надпреварвах да си купа кола. Разбирате ли? И колкото ме вкарате в затвора, ще ми осигурите храна, облекло, ама ще работа. И там работят хора, и там живеят хора. И там, ето ги, Куричев отиде в затвора. Какво? И там, вика, работи. Вика, както тук работех, вика, Зидар, там работех по-лека работа. И така, Пилат пита, що е истина? Какво е истина? Но се обръща след това към юдеите и към народа и казва, да ви пусна ли Барава? Не! Който беше разбойник. Не, да ви пусна ли юдейския цар? Не, но Варава. А Варава беше разбойник. Народа избра да му пусна разбойник. Но всичко това е трябвало да се изпълнат писанието. Трябвало е да стане, трябвало е да го предат, трябвало е това да стане да се изпълнат. Трябвало е да бъдат преследвани апостолите и християните. Трябвало е да се пръсне Евангелието, за да дойде Евангелието до нас и ние да знаеме, защо сме повярвали? Защо сме повярвали? Защото животът не свършва до гроба. Напротив, оттам започва дългия, вечния живот. До гроба е земния живот. И той е много кратък. Много е кратък, нали казва ви, че след 3-4 веци, ако съм жив и здрав, ще наплеза в 90-та си година. А 90 години са толкова малко, не видях кога минаха. Не видях кога 90 години минаха в живота ми. Толкова бързо минаха. Кога бех дете, кога бех ученик, тичай, работа. Всеки ден блъскаш, тичаш, работиш. За какво? За едно жилище. И в крайна сметка ще свърши това земен живот. И започва вечния. И там е страшното да не би некои от нас поне внимание да се облече, да извърши гнусни грехове, да извърши мръсни престъпления и да си загуби душичката. И да си загуби душата. Давах един филм за последното, само отказ от филма за съда, страшния съд, когато Исус каза, хвърлите го. И двама ангели го пометаха и го хвърлиха в огъня. А другите
и обличат в нови дрехи и ги строят. Затова имаме нужда от това облекло. Белите дрехи Господ не ги дава тук така. Хоп, повярвах и готов в бели дрехи. Трябва да се очистиш от греха. Трябва да си направиш сметка и да се пазиш от греховете. Защото е пълно със съблазни. Пълно е със съблазни. И така Израел направи погрешния избор. Направи погрешен избор. Прочетете духовната, това юдейската война от Йосиф Лави и ще видите колко неща той описва там, колко трагедии са станали, колко народ е загинал. Не можаха да унищожат християнството. Първо идва анархия. В Йерусалим започват да се разделят на партии, на много партии. 20 партии, като в България. 24 ли са в България? 310. О-о-о! 310. И всички стават против всички. И всички са против християните. И ако некой човек го предадат и казват, че той е християнин, взимат му къщата, него го изсвалят на улицата. Взимат му къщата. И се настаняват баровците там по тия къщи. Обаче идва Тит, запалва Йерусалим и къщите и човеците в тях изгарят. А християните, Исус им каза, като видите заобиколен Йерусалим със войска, бягайте от Йерусалим. Бягайте. И когато истинските християни са видяли и апостолите са им казали, бягайте от Йерусалим на християн, зарезвайте всичко, не си взимайте нищо от къщи, бягайте от татък Йордан. И маса християни, тия, които са били истински и верни християни, минават Йордан и отиват в град Пела. Той град и днеска съществува в Йордания, Пела. И се заселват там. И в това време Йерусалим е изгорен. Ма тия, които са повярвали. А тия, които не са повярвали, са казват, а, говорят тия християни, бягат. Къде ще бягаме? Къде ще бягаме? И сега ние говорим, пазете се от греха. А, бе, кога се пазим от греха? Всички са грешници. Нема кога се пазим. Кой не е сгрешил? Кой не е извършил престъпление? Бягайте от греха. Бягай лоти за живота си. Бягайте. Това е истина. Спасявайте се. И не дейте да хитрувате, защото пред Бога никаква хитрост няма да мине. Ама никаква хитрост. Никакъв номер няма да мине пред Бог. А дяволът е специалист по номерата. И не се въобразявайте, че ще го надхитрите. Той има 6000. Сега тия казват, че света е сътворен преди 40 милиарда години или колко. Така че дяволът има 40 милиарда години практика и няма да може да го нахитрите. Няма да може. Спасявайте се, бегайте в краката на Исус Господи, ето аз съм аз. Престъпник, грешник, лъжец, крадец, моля ти се, спасявай ме. Спасявай ме, за да можем да бъдем спасени. А Той ни обещал, Той за това е дошъл. Той е дошъл точно за това. Дошъл е, за да ни спаси, да ни намери, да ни извика, да ни спаси. И така. Добре сме, добре вървиме. Ако имате нещо да допълните, имате думата, ще се молим сега за това момче. Аз се извинявам, защото не съм разбрал добре и съм казал миналата събота, че е с чупен прешлен. Той е с пукнат прешлен, не с чупен, а пукнат прешлен и увреден нерв. И така не може да се движи. Но ние сме свидетели на една жена от Сан-Франциско, тя се обади по телефона, молихме се, представихме, тя имаше пукнат пети прешлен, същото положение, не може да мръдне, мъжа я носи на ръце, обаче молихме се за тази жена, Бог я изцери, тя дойде от Америка, в Люлин, живеят, посрещани там, радва се, че Бог е изцелил. За Бога всичко е възможно. Този пукнат прешлен на това ученце
да зарасне и този нерв да бъде регенериран и възстановен. Аз съм свидетел от всички двигателни нерви на Здравка Петрова беха мъртви и доктор Кръстева ме пита как стана регенерацията на нервите на Здравка Петрова. Не знам как стана. А тук има само един нерв. На нея всички нерви от двигателната на крака, ръце, очи. Тя не можеше да мига. Не можеше да мига. Не можеше да си отваря устата. Едната и дъщеря и отваря устата, а другата и сипа лъжицата в устата да гълт. Не може да мърда. Една молитва помолихме, аз мислех, че вече си отива, защото доктор Кръстев беше казал най-много да издържи още 3-4 дена, пригответе всичко за погребение и в неделя като отивам, тя ме посреща на вратата жива и здрава. Жива и здрава. И Господ ми се яви, казва и ми каза, сега, когато си изцелена, искам две неща от теб. Да ме славиш, да ме прославяш и да се молиш. Не иска нищо друго. Да се молиш и да ме прославяш. Да се молиш за децата си, да се молиш за внуци, да се молиш за роднините. Да се молиш, това иска Господ. 100-годишната Ана на брат Наско Сладкара, майка му, я попита, сестра Ана, беше на 101 години. С какво сега, като си на 100 години, се занимаваш? Има две занимания. Едното ми занимание е да пея и да славя Бога и второто е да се моля на Бога. Това са ми занимания. Правиме ли? Искаме служение. Ето ми служение, бе, брат. Заставете в ходатайствено служение. Вашето ходатайствено служение може да спаси маса народ. Да спаси децата ви, внуците ви, съседите ви, враговете ви. Враговете ви, тия, които са познатите, които познават. Напишете си. Казах ви, напишете си имената на хората, за които ги познавате и които знаете. Аз имах един списък от към 1000 души. 1000 души, които познавах, но аз знам, че половината от тех ги няма, а може би и по-голяма част. Мои връстници, които съм ги познал в казармата, в училище, в заводите, където съм работил, на едно место, на второ место, на трето место, където съм работил, толкова народ, всичките съм ги записал там и се моля за тях. Господи, ако е жив, докарай го до покаяние. Ако е преминал, смили се над него. Ако нещо е казал дума против мене или нещо е и помислил срещу мен, прости му, Господи. Не му зачитай, никакъв грех. Молете се, ето ви работа. Искаме да ходим и да се прославяме. Ставаме големи евангелизатори. Нема никаква голяма, нема много голяма полза от тези евангелизации. Аз ви казвам, събират се много хора, театър. Наистина имаше полза, когато беше Питър Юнгер, когато дойде Осборн, когато дойде този. Защото ги видяхме тия неща, ги видяхме наяве. Как скачат от количките, как слепите проглеждат, имаше и много хора повярваха и се обърнаха. Сега отиваме да пляскаме, отиваме да крякаме и не, това не е духа на Исус. Това го вижда и брат Деян. Исус напуска конференцията. Пляскат, скачат, танцуват, кълцат се, нарисувани, усхубани, вежди. С нощи слушах слово, какво беше това слово там от Елин Перин? Божие слово. Божие слово. Сестри, мислите, че Господ е сгрешил, като е сложил вежди на хората? Не. Защо са тия вежди, бе? Дали е могло да има и без вежди? Човека да си е чист тук, да нема вежди. Знаете ли защо? Защото човек като се поти, веждите спират под та и тя минава от стари, иначе ще влиза в очите и ще ви заслепи. А вие си скубете веждите и не си давате сметки, че като почете да се потите и ми се размаже
това, нали, боята и тая боя ви влиза в очите и ви трови очите. Господ не е сгрешил, няма грешка при него. Всеко нещо е направено както трябва. Добре, има ли някой да каже нещо? Кажи, Маре, и там мога. Добре. И аз искам да допълня това, което каза за този човек, извинявай. За този човек, слугата на първосвещеника, четвър горякът и в житията на светиите, той е същия този, който имаше изсъхнала ръка и когато Господ изцели, протегни си ръката и той я направи здраво. Който удари, познай който удари. А така, същия този човек е удрял шамари после на Господ. Аз не го повярвах това, когато го четех. Но когато съм постил и съм се молил за някои хора, и те след това ме плюят и говорят срещу мене, разбрах, че е било вярно. Разбрах, че е било вярно. Разбрах. Нали, аз постя, моля си за тех, за децата им, те отиват и ми предават държавно си. Моля си за детето му, той отива и ме предава. Разбрах, че е било вярно. Той, слуга, е ударил Исус и му е казал, познай кой те удари. А Исус знае кой го ударил. Това е черната неблагодарност. Кажи, брате, дига черната. Аз искам да кажа на един свидетелство, ако може. Свидетелството е свързано с това, че аз 25 години ходя на църква. Аз съм вярваш от 90-та година. Да, обърни се към... Значи аз съм християнин от 90-та година и си мислех, че ходя с Бога, като вечер слягах, 5 минути Божия, така-така, и съм заспал. И 25 години така. Обаче дойде момент, когато отидох в Чехия и там Господ започна да ме променя. Как дойде промяната ми? Един ден аз си викам, Боже, аз съм християнин. Чуваш ли? Чувам. Викам, Боже, аз съм християнин, а пък не общувам с тебе. Как се наричам християнин? И тогава се досах на себе си и казах, Господи, от днеска аз започвам да се моля по 7-8 часа на ден. Да, направи го. Той, което казах пред Бога, да го направи. Дори и до сега продължава. Те с молитви продължават и до сега. И какви са резултатите? Значи, когато преди си живеех така, аз бях в греха. Значи, какво имам предвид? Докато съм бил християнин, допреди да се случи този момент да почна с море, аз през нощта гледах Кетч Мания. Християнин съм. На 25 години. Гледам Кетч Мания пред цяла нощ. Слушам светска музика. Телефонът ми пълен с само светска музика. И гледах порно. Когато аз взех решение след 25 години християнство, такова криво християнство, когато взех решение да общувам повече с Бога и да се моля на Бога, трябва да ви кажа за един месец, един ден си отварям телефона, нали всеки ден се моля, по 7-8 часа не пропускам. Дори на работа, когато съм пак пребъдвам. Отварям си телефона и искам да слушам светска музика. Пускам я, нещо не върви, не мога да я слушам. Махнах я от телефона и си записах християнска музика. И забелязах, че започнах нощно време, защото аз съм моля повечето нощно време. И забелязах, че вместо да гледам Кетч Мания и порно, аз съм започнал да се моля. Просто е станала замяна. И повярвайте ми, колко пъти съм се напълвал преди той. Викам, аз грешах се да трябва да спръх той. Няма да стане. Докато не започнем да търсим Бога и да имаме общение с Него, защото Исус каза, приближавайте се при мен и аз се приближавам към Него. Значи, когато се приближаваме към Него, той, което е в нас, греха, той само ще отпадне. И при мен така се случи. И тогава Бог извърши много чудеса. Жена ми имаше миома, колкото и умръка. Молих се, миомата стана колкото нокет. Отишла на лекар, проверили я, тя се стопила.
Дъщеря ми трябваше да роди мъртво дете. Намерили пет кисти в главата на детето. И аз пак почвах да се моля. 4 месеца някъде съм се молил за дъщерята и за жедаве. И детето се роди, казаха, че или ще се роди инвалид, или ще го погребя. Детето се роди чувство здраво, няма нищо. И какво забелязах, че когато общуваме с Бога, повече време отделяме за Бога, тогава Господ първо дава на нас да разберем, че Той наистина съществува и че Той движи нещата. И тогава започва да засяга хората около нас. Един ден се работя, аз съм строител, тук работя в София, и ми се обаждат от Дупница и ми викат, тук вече говоря за моменти, в които съм прекарал много време с Бога. И тогава Бог ме спраща в Дупница, как ме спраща, някой ще попита как ме спраща, ами хората го познават от там, ходил съм там, обаче при семейство, жената е вярваща, мъжът си мисля, че е вярващ, защото той е, да, освидетелствам от 20 години от човека, по документи освидетелствам. И жена ми звъни и вика, ами да дойде да ни направиш почките у туалетната. Еми добре, обаче той не съгласен, не ще я дава пари. Както де, разбраха се, ще мърля да ги правят почките. Отивам аз, обаче преди отида, като се обадих по телефона, като говорихме, като се съгласиха, че отида, и аз понеже Господ беше му потвърдявал за много други неща и започнах да разбирам как Бог работи. Доста време мина, докато разбира как Бог работи. И викам, Боже, ами сега там нищо ще става и какво ще става? Аз знам, че човек е луд. И отидох там, нямаше жена му, детето му ги нямаше, бяха в Пловдив. Той ме посрещна, влизаме в стаята, почва да си говорим, по едно време скочи, къде си би главата от страната и умруци си би, па чакай бе човек, какво прави да е? Тръгна да го спира, ама не става, той е човек. Нали, аз го знаех, че нещо че е луд. И 4 пъти го казах, взимах, седнах на стола и към подзех да си говоря на Господ, че съм по-друго приятел човек. Той по вода, той се преби така. И по едно време станах и му викам, взех това, сложих на сърта и викам, приятел, аз седни, тук се помоля за тебе. И той подига още повече. Значи 4 пъти го карах, чак на 4-тия път, как стана, седна на стола, сложих се ръцете върху него, почнах да се моля за около 30 секунди. Когато седна на стола, седна с изкривено лице, абсолютно изкривено лице, когато стана в стола, усмихнат и ме гледа и ми каже, ами какво стана? Ми викам, Господ, то се уреди. Даже по време, докато се молих за него, стола, той подскачаше с стола на 10 см от земята. Аз се чуих да пусна. Значи, трябва да ви кажа, когато започнем да служим на Бога с цялото си сърце, тогава Господ ще започне да ни изпраща, където има нужда. И тогава мисля, аз не знаех, че Бог ще направи, знаех, че подозирах, че Бог ще направи нещо, чак такова нещо не очаквах. И когато видях какво се случи, след 6 месеца отивам, хората ми викат, какво стана с този човек? Той вика, стана много добре, вика. Даже той ми вика, самия човек, вика, отивам пред докторите, вика и казвам, Господ ме изцери, нали, и те му вика, абе, приятел, ти се ползай сега, вика. Толкова хоте църви са. И вика, ами викам, що са ти казали така, тогава взимай си пенсията и си карай работа, това е. И човека в момента, наистина е голямо свидетелство от Дупница, тук където се случи, но това е поради факта, че когато ние ходим с Бога и Той ходи с нас, тогава ние му даваме възможност ние да си свършим някоя работа. Той сам си върши работата. Имал съм и други случаи, в които отивам някъде, например, скоро беше в една църква хорих и седнах така и до мен имаше едно място, беше се понапълнила църквата, и една сестра дойде, седна при мене, познаваме се, нали, ама бегло така. Седна при мене и си проповядва човека, проповедника, и по едно време жената взема ръката ми и си я слага на главата. И аз се стреснах и казах,
и вика молица за мене. И викам, хубаво, той пастора проповядва, трябваше много са моли. За 2-3 минути са моли някъде. И след службата сестрата идва и вика, има вика 2 свидетелства. Добре, кажи да чу. И вика, имах вика голямо боле, вика, и те се забравят, как се кажеш, то деменция ли? Деменция, да. Да. Господ е освободил от тези неща. Слава на Бога. Значи, когато ходим с Бога, няма нужда ни да се чудим къде трябва да отидем, какво трябва да правим. Господ сам се доведе на хората, сам се свършва работата и просто улемяваме от това, което се случва. Значи, искам да ви кажа, че ходенето с Бога си е доста сериозно нещо и наистина трябва да отделяме доста време за да общуваме с Бога. Значи, ще ви кажа някакъв примерен график, който аз ползвам. Наистина Бог действа. Примерно аз съм строител, от 9 часа вечерта до 9 часа вечерта, като се прибира от работа, аз си свършвам личните неща и след 9 часа започвам да се моля до към 1 часа през нощта или 2 часа. То е през цялата седмица до петък. Петък вечерта се моля почти цяла нощ, до към 3 часа. Събота вечерта също. Значи, колкото повече време отдаваме на Бога, толкова повече се приближаваме до Него. И тогава Той има тогава възможност да работи с хората около нас. И да ни употребява по този начин. Нали, което искаш да си. Аз имам нещо свидетелство, ама да стига толкова. Нали, тъчи, искам да ви насърча да отделяме повече време на Бога, за да може Бог да работи с нас, в нас и чрез нас. Да те благослови, брат. Сега, сърбах сън. Гледам, стоя пред един прозорец и на прозорец един младеж, около 20 годишен, хубав младеж. И аз чувам, това момче е болно от левкемия. Моли се за него. Ни го знам, ни го познавам. И започнах да се моля за това момче, без да ми се казва име. И когато започнах да се моля, аз виждам във видение, че той тръгва към мене, обаче върви някак си през оградите така, през стените и накрая ето иде в една малка молитвена група. Не го знам нито името му, нито знам как се казва. Предлагам това момче, около 20 години, болно от левкемия, да се молим за неговото изцеление. И вярвам, че Господ ще го изцери. Ето Господ ще започне така да работи, защото с тия приказки, нали, аз ви казвам, спираме с тия имена, защото нищо не върви. Виждате, че никой не оздравява. 20, 50, 100, 230 души, никой не се промени. Защо? Защото никой не иска да се промени. А Бог знае кой се промени. А знае кой е най-въпокаяно състояние. Момче на 22-3 години болен от левкемия. Ако това момче е ваш син, правете сметка как ще се помолим за него. И затова молили сме се години наред за тия хора, които аз ги предлагам. И няма резултат. И защо няма резултат? Защото не се променят. Ето го, той чухте ли какво казвам? Като ги питам колко време се имам и нямам време за молитва. Е, как нямаш време за молитва? Колко време се молиш на ден? А започнете нощно време, нали, аз ми казах, може да ми се смеят за това. Но аз сънувах, че свети Иван Рилски ми казва, от тебе искам полунощница. Брат Патрико ще ми каже, какво е полунощница. Нощно време да ставаш и да се молиш. Иска Господ да се молиме. А не да приказваме само. Да приказваме. Молиме се. Хората трябва да се променят. Нема да стане без да се променят. Ама ще застанем в пролома. Заставайте си в пролома. Исус не застана ли в пролома? Иерусалиме, колко пъти исках да събера чедата ти, както кокошка събира пилците по крилата си. Но, какво направихте? Не рачите. Софиянци, имате ли проповедници? Имаме. Имате ли православни църкви? Имаме. Имате ли евангелски? Имате ли католически? Имаме.
Къде сте? Ами на мач сме. На мач. И нали видяхте какво стана това семейство? За Паглянковци, бащата и двамата синове, удар, челени, тримата на мача на Левски край. И сега левскарите пишат, от небето вие ще викате за само Левски. От небето ще викат само Левски. Казвам ви това, което загинаха Котков и Аспарухов. Единият син е жив, други деца са загинали. Бащата и сина са загинали и две непознати. А другия... Да, както и да е. Единият е жив, но е в покаяно състояние. Господи, аз имам ли идол? Имаш. Как се казва мой идол? По света и у нас. Господи, има ли много идоли в България? Много идоли и за това ще накажат българите, защото са идолопоклонници. Българите са идолопоклонници. Господи, събори идолите на българите. Това е молитвата ми вечерта. Сутринта отивам на работа. Около 11 часа идва един шофьор на работното място и казва, тая сутрин при Витиня са загинали Котков и Аспарухов. И моите колеги, глупости! Абе, нема глупости, а ти идвам вика от Витиня. И аз изтърпнах. А какви са идолите? Котков е Бог. Гунди е Бог. Богове ли са? Не. А това беха моите най-любими състезатели. Моите любими състезатели, Аспарухов и Котков. И започва Господ да събара идолите. И да... Затова не си правете идоли. Ще ги събори Господ. Защото не иска да се принасят жертви на идолите. Не си правете идоли. Кажи, брат Христо има това. Петра, прощавай, обаче, преди една-две съботи ти каза, не ръкопляска, защото той е идолопоклонство. И аз го запомних, обаче, трасих по Библията, но сега гледам в интернета, има някой, айде ръкопляска на Бога. Какво да им пиша, кой стих да им покаже, защото не можах Библията да намеря за ръкопляскането. Аз знам, доде ми такова нещо. Ботев каза, жив е той, жив е за Хаджи Димитър. И там има ли, как бяха там тия... Самодин. Самодин, вика, плеса с ръцата се прегърват. Само това ми идва в ума. А, плеснаха самодивите. Да, самодивите. Ама нещо друго, което да им покажа на тия пастери, да им го напиша, да не ръкопляскат. Ако знаеш. Аз това казвам, брат Христо, което го казах и в събота, че ръкопляскането е масова психоза. Особено когато ръкопляскаш без да искаш. Насилен си да ръкопляскаш. Ръкопляскайте. Ти се покоряваш. Автоматически се покоряваш на този, който ти казва да ръкопляскаш. Ти се, щом почнеш без волята ти да ръкопляскаш, ти се покланяш на този дух на Антихриста. Къде казваха да ръкопляскат? И на партийните събрани. Ръкопляскайте, брате и сестри, най-един кой си брат е дошъл от Централния комитет на партията. И на другия ден телевизията и вече съобщават. Бурни ръкопляскания, които преминаха в... Овации. В... Какви овации беха? Нестихващи овации. БКП, БКП, КПСС. Какво е това? Ами идоли. Ами идоли са. Ето това е идолопоклонство. И влизам в НДК, има събрание Божия църква, голямата зала и брат Павел от Амон. Брат Петър Веле влиза в църквата, ръкопляските. И аз им, чакай да ми, кой са, за кой ръкопляските? А кой ръкопляските? Кой съм аз? На кого ръкопляска? Петър Веле. Петър Веле ви става идол. Автоматически, що ми ръкопляскате, вие ставате. Защо ръкопляскате на оперния певец? Ами, защото той ви е станал идол. Той оперен певец ви е станал идол и ви има ръкопляскате. И сега ще дойде някакъв гръцки, много голем виртуоз в Света София щеше да свири там. Той дойде от Гърция и патриарха беше там и аз отидах. В православната църква е забранено използване на музикални инструменти.
И когато дойде и почна да, пое, да пее този гърк, той отначало пееше без инструмент. И после се появиха инструменти и почнаха да свират и негово светейшество патриарха надигна се, стана си и си излезе. Нарушават канона на православната църква. Ами днеска ще вкарат барабаните, утре ще вкарат други идоли. Това е идолопоклонство. Разберете го това. Пляскайте на Исус. Казвам ви го тук пред църквата да говоря. Ето тук на Солунска. Сънувам сън, че върва по Солунска и стигам на площад Славейков. И там едни младежи, момчета и момичета, плескат с ръце и пеят. Да се хванем за ръце, да прославим Бога. Ръкоплескайте на Бога. Да прославим Бога. Да плескаме с ръце, да прославим Бога. И аз се помолих в съня. Господи, какви са тия? И чувам от небето глас. Блудници! От блудници слава не приемам. Нека ме чуят тия, дето ръкоплескат на Бога. Ако са блудници и прелюбодеи, не приема слава от тях. Кога ще приеме от тях да го прославят? Когато се покаят. Когато спрат да блудстват. Спрат да прелюбодействат. Тогава ще приеме славата. А имаме станали, сега не мога да се сета точно кой стиха, Исус казва, от човеци слава не приемам. От човеци слава не приемам. Ето, брат Христо, кажи им. Ама ние ще прославим Бога, като му ръкопляскаме. От човеци слава не приемам. Намери го той. Ама цар Давид игра. Една, идва при мен една мила сестричка, Бог да я благослови. Извинайте, ама гърдите отвънка е само половината. Мини жуп, разголила се, идва при мене и аз се питам. Танцуваш ли там? Разбира се, цар Давид е танцувал. Плескаш ли? Плескам. И така. Друсаш се и гърдите ти ще излезат отвън. Ема не, то сега ние жените, нали, знаеш, трябва да се показваме. Какво ще се показвате? Голи? Пред Бога да се показвате голи ли там? Това ли е смирената християнка? Това ли е смирената християнка, дето си показва голотата? Нарисувани с толкави, дето Бог да го прости, тоя Динко Желев викаше, сложили цели подкови на ушите си, сестри идват тук на църква, какви сте подкови на ушите ви? За какво ви е това? Но това са обици. Нали? Обици. За какво ви са ти обици? Вашето украшение да не е външно. Много добре знаят всички мили братя и сестри как трябва да се държат църквата. Много добре знаят как трябва да бъдат облечени, как трябва да колеричат, как трябва да си покрият главите. Знаят го, но не им харесва. Защо? Защото, са ми казвали на мене сестри, еми защото вика, ако сложа кърпа, ще ми се развали призурата, аз хода и трябва да дам 5 лева за после да ми оправят призурата. Трябва да е 5 лева да ми оправят призурата. Ами, щом призурата е по-важна от Божията заповед, карай как знаеш. Ама при вас, вика, това е покривалото е като пропуск. Няма такова нещо. Не съм казал жена, която не се покрива да не влиза. Кой както иска да се облича. Няма такова нещо, пропуск. Кой както иска така да влиза. Но Божието Слово казва, жената, която стои пред Бога и пророкува или говори да покрие главата си. Заради ангелите. Оние, които го отвърлят, отвърлят това Слово Божие. Отвърлят го и казва, Господи, тук си изгрешил. Тук дошъл свят и си сбъркал. Нали, чувал съм го това от амоните. Това се отнася за Ориента. Ориента там, нали, в Израел, в Турция, за тях се отнася, не за България. Отнася се и за Сибир, отнася се и за екватора. За всички географски ширини и дължини се отнася Божието Слово. Нема Слово за Ориента. Нема Слово само за коринтяните. Нема Слово само за ефесяните. Всичкото това Слово е Богом вдъхновено и полезно за поука, за поправление, за наставление, за да може Божи човек да бъде употребяван, както казва нашия брат. И така,
Заставайте по-дълго на молитва. Имате възможност. Не можете да спите от горещините. Застанете на молитва и молете се. И като се молите и се изморите, ще ви се доспи. И ще спите спокойно. Добре, ще се молим за тия чорапки. Как се казва момчето? Даниел. Как? Даниел. Не Данаил, а Даниел. Даниел. Прати се ти. Това момченце е при скачане във водата си е пукнало прешлен и е увреден нерва на гръбначния стълб и той си движи ръцете, но краката не може да ги мърне. И е в тежко състояние. Представете си, че това е вашето дете. Че Даниел, че вие сте майката или бащата на Даниел. И да се помолим сега върху тези чорапи да бъдат помазани, да бъдат обути от Даниел и Святия Дух да подейства по краката, по гръбначния стълб, да регенерира спукалия прешлен, да регенерира нерва и Даниел да бъде изцелен. Бащата е дал обещание, склон от помирния договор и майката се изповядат помирния договор и задачата е тия хора да се спасат, да се изправим и да се молим. Господи, издигам този предмет, който символизира тялото на Даниел. Молим те за това младо момче, той е със пукан прешлен. Господи, аз съм казал миналия път, не съм разбрал, са чупен прещен, но за Тебе изчупения, изпукания, няма значение. Ти си мощен, защото изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Господи, аз съм свидетел на тази сестра от Сан Франциско, молихме се по скайпа за нея, молихме се и тука за нея. Тя имаше същия проблем, изпукан пети прещен на врата, и можеш ли да ходи, мъжа я носи на ръце. И ти я изцели, я възстанови напълно. Молим те и за Даниел. Изцели, регенерирай, заздрави прешлена, спукания прешлен, да зарасне. Моля те, Господи, да еш и мъдрост на лекарите, да не го вредат, но да помагат в това изцеление. Молим и ти да регенерираш увредения нерв по гръбнака. Ако има прищипан нерв, ако има прищипан от дисковете по гръбнака, да бъде освободен този нерв, да заработи този нерв, да стигне до краката, до пръстите на краката, да може да се движите краката и това момче да се изправи, да ходи и да прославя името Ти. Молим Ти, Душе Святи, Ти си наречен Животворящ Дух. И затова Те молим в името на Господ Исус Христос. Да оживотвориш Даниел. Да оживотвориш гръбначния му стълб. Да го изправиш в името на Исус. Да се изправи, да проходи. Да дойде и да прослави името Ти. Тук или там където е, да прослави името Ти, Господи. Молим Те, смили си за Даниел. Благодарим Те, Господи. Амин. Ако има нещо... Има, да. Една бяла моторница тръгна да плува в водоем. Моторницата е църкват. И още нещо. Понеже аз съм си чупил крак, по време на щупването и на оздравителния процес, непрекъснато гледах свидетелства за чудеса, които Бог е извършил в живота на хора. И четех Библията. Помазвам тези чорапи в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Да бъдат осветени. И те молим и Душе Святи да ги придружаваш. И когато бъдат обути на краката на Даниел, моля те с Твоята мощна и изцелителна сила в името на Исус
да започнеш от пръстите на краката му, от малкия пръст, до всички други пръсти, нагоре по гръбнака, до главата му. Амин. Даниел да бъде изцерен в името на Исус. Амин. Амин. Да направим отричането. Добре, ще и Пламен да бъде тук, но той ще го направи. Какво се колебаете? Тук ли? Тук е. Нека и той да се отрича, нали, за това. Заповядайте. Добре дошъл, Пламене. Сега те моля, заедно с всички. Людмил. Людмил. Людмил е заедно с всички останали. Повтарай заедно с нас това, което аз ще кажа. Всички ще повторят така и ти да направи това отричане, защото е важно. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До четвърта рода. До четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От беззаконията. От беззаконията. От неправдите. От неправдите. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или поради грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Прокоби. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Моля те да ги унищожиш. Моля те да ги унищожиш. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божи, Сине Божи, Господи Исусе, Господи Исусе, дойди в моя живот, дойди в моя живот, и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола, дойди в моето семейство, дойди в моето семейство, и унищожи делата на дявола, и унищожи делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. С твоята свята майка. С твоята свята майка. С твоите святи пророци и апостоли. С твоите святи пророци и апостоли. И с всички твои свети. И с всички твои свети. И затова те приемам. И затова те приемам. Изключвам мирен договор с Небесното Царство. Изключвам мирен договор с Небесното Царство. Като те приемам за мой личен освободител. Като те приемам за мой личен освободител.
за мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И желая да изпълнявам Твоите заповеди. И желая да изпълнявам Твоите заповеди. И да бъда лоялен гражданин на Небесното Царство. И да бъда лоялен гражданин на Небесното Царство. И за това те моля. И за това те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично насилие. От всякакво демонично насилие. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Ти казваш. Ти казваш. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. Дойдох, Господи. Дойдох, Господи. Моля те да ме освободиш. Моля те да ме освободиш. Моля те да ме изцелиш. Моля те да ме изцелиш. Моля те да ме спасиш. Моля те да ме спасиш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ме изцеляваш. Че ме изцеляваш. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Ако има някакво откровение. Искам да дам една благодарност. Да. Много е важно, освен това, което се случи преди малко с това свидетелство, искам да кажа, че 30 години работя в една организация, и е много важно кой управлява тази организация, какви са нейните управители и как те се грижат за своите служители. Освен това е много важно какви са и служителите. И аз съм много благодарен за това, че съм имал трима директори по време на тия 30 години в тази организация и тия трима директори са се грижили не само за мене, но и за всички останали. Последният случай е от тази година, в която те проявиха голяма грижа за всички нас. И аз съм много благодарен, защото в момента директора, който управлява тази организация, вярва в Бога. Той има дете и се надявам да възпитава детето си в Божиите наредби. И затова бъдете добри служители и Бог ще ви помага, както в службата, така и в живота. Освен това искам да благодаря на Бога, защото както апостола се молеше да премахне тръна в плътта му и Бог му каза, че когато тръна е в плътта ти, се проявява голямата моя сила. Наистина, когато имах трън в плътта, се проявяваше голяма сила. И аз по едно време си мислех дали да не отида да направят някаква манипулация, но не отидах. Бог ми каза, не отивай. И ме изцери. Благодаря на Бога. Има ли друг някой да прослави Бога? Ако няма, ще завършим. Има, има. Да, кажи. Боже. А, от тук. Кажи. Благодаря на Господа. А, се молим и за делото. Благодаря на Господ. Мисля, че беше в сряда, поради моя грешка, щеше да стане доста лоша катастрофа. Благодаря на Господ, че ме опази. Слава. Господ да ни пази по пътищата. Просто усещам, като че ни дявола ни крой капани. Да. Сега като се връщах от Каварци, горе към брат Христо знае, други знаете, Саранския вир. След Саранци има едно право място, аз слизам отгоре и срещу мен идват два тира, огромни тира. И изведнъж един от тировете решава да изпревари другия тир и влиза в моето платно. И ако карах с по-голяма скорост, челен удар и на место. Заковах свирачките. Вие разбирате ли какво тия ненормални хора ли са? Става им нещо на хора. Продължавам. Малко преди кръстовището там за столи, има една отсечка много права,
обаче идват срещу мене, идват много коли, редица от коли, а зад мене нема никой. И изведнъж изкача един и точно срещу мене лети. А зад мене нема никой. Трябвало е да и чака аз да зави и след това да излезе и да изпреварам. Отидах чак в банкета там да му направя место, ми профуча покрай мене. Разбирате ли какво става по пътищата? Не тръгвайте без молитва. Сядаш зад волан. Господи Исусе Христе, опази ме от пътно транспорт и происшествие. Ето, аз така се помолих и той ме опази. Благодаря му. Благодаря му, че ме опази. Ако бех карал с по-голема скорост и Саранския бир, нямаше да мога да спра. Челен удар. Добре, че карах с 50 км. Натисна спирачката, спрех и чаках го. Какви са тия хора, не знам. Сега Господ да им е на помощ. Обладани. Те са обладани. Обладани хора. Айде, другите както и даме. Той е тираджия. Къде си тръгнал да изпревараш? На едно место, където е, нема и 300 метра. Защото следва завой. Той гледа бързо да го изпревари пред него. Кажи, брат Христо, за нужда. Ако ми заши, след спомена тия хора, дето са тук в списъка, аз да ги спомена. Да, да, да. Това си свети и праведни. С името на Господ Исус, те сте молим за тези, които не могат да дойдат Божи. Които се навързат, които са болни. И в своето слово казваш там, притчата за вдовиците неправедния съдя, как неправедния съдя показа милост, а пък и каза, колко повече Господ ще покаже милост, които са моят ден и нощ. Първо слово си 5.17 казва с непрестанно съм моята, не казва защо, но т.е. според нуждите, защото е молен Божи. Милост Господи за свещеник Димитър Срадаш, милост за сестра Далка Бузорище, здраве за здраве, милост за брат Илия, бащата на брат Веско, милост за брат Петър Съкъл, за който нямам никакви данни, но знам, че не е добре. Милост за брат Петко, майка му, сестра му. Милост за брат Александър от Горна Оряховица, неговото здраве и за съпругата му. Милост за сестра Галя, за семейството й. Милост за сестра Хила, за брат и майка и цели дом Божия. Милост за сестра Маргарита, която не е търсила, не можах да говоря, но знам, че тя е много болна. Милост за сестра Билата, с която разговаряхме и се молихме Боже за нейното семейство, за покаяние, спасение, освобождение, изцеление и благословение. Милост за брат Коста за работата, която той отдавна се колебее какво да прави, не ми се обаждал, не ми е писал. Милост за всички останали, които са ме търсили и аз не съм могъл да разговарям. Милост Господи, защото си Бог правен, но и много милостив. Господи помил нас, окаяните, но оправдани се с вера в Тебе. Амин. Да се изправиме, да се молиме. Какво? Светла да се обади да се молиме за нея, за жилище, има някакво така изглед да стане. Ела по-напред, по-близко. Да, нищо не чу. Има така нещо. Светла моли да се помолиме за нея да се уреди жилище. Да се уреди жилище. Има вероятност, но нека дано да стане. Еми, ние се молиме, предлагат ни се жилища. Тя не харесва тия жилища, ние ще продължим да се молим. Какво да правим? За семейството на брат, Мирослав. За децата и съпругата на брат Мирослав, за дядото на брат Юлиан. Йордан, обади ли се за... Кое? Йордан от затвора, който излезал, няма жилище. Двама йордановци бяха тук. Йордан е тук, бяха и двамата. Аз му казах, чакай да си... Разбрахме се с тех. Не мога да ви... Той искаше тук една, брати, с 3 минута събота ви помогнете, а и сега да ви помогнете. Не мога да дам такива бележки. Аз имам заповед от Бога. На вашите събрани няма да събирате дискуси и... Какво беше? Десятец. А някой беше сложил тук торбата за дискусите, някой му е помогнал. И миналата събота минахме, събрали са, дали са. Дали са. Обаче срещу мен има обвинение. Ти защо събираш дискус? Нали ти казах да не събирате дискус? Ако трябват пари, Господ ще ги прати. Аз знам 50 години, когато са дотребали пари за нещо и са требали, парите са идвали. По Божията воля? Веднага, по Божията воля. Но сега пари не идват,
за цигари, и за пира, и за алкохол, и за други работи. Сега, здрави момчета са да се хващат на работа, това мога да им пожелая. А ако Господ каже на някой от вас, дайте им, е, те са вънка там, давайте им. Сега пак повтарам, за такива случаи, ако имате да давате нещо да дадете, нали, имате желание на брат Христо. Не, не, не. А брат Христо на сиромасите. Не, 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 ама ти плаче за сиромасите, ето те са сиромаси. На брат Христо и той да им дава. Добре. Да се молим, Господи. Моля за мен за здраве. За здраве. И за работа. И изцерение на малката и на голямата Бойка. И тя има проблеми с краката, но тя не се обажда. Не може да дойде с тия крака. Да се молим и за Емилия. Тя не може да дойде. Едва входи на Лора майка. Господи, стоиме пред Тебе. Прости ни, че повечето Те търсим за хляба и рибата. Но Ти си милостив и в Божието Слово още от началото, 4 глава на Матея, четеме, че доведоха много болни при Тебе и луничави, и хванати от нечисти духове, и Ти всичките ги изцери. Ти не се уморяваш и да правиш благодеяния и да изцеряваш болни. И вярваме, че и сега няма да Те затрудним да ни изцериш тия, които викаме към Тебе. Молим Ти за малката Бойка да изцериш бъбреците й, да я възстановиш, за голямата Бойка да изцериш краката й, за дядото на брат Юлиан да изцериш окото му, той влиза на операция, операцията да бъде сполучлива. Молим Ти за Криси, Господи, толкова молитви са принесени за нея. Докосни се до нея, души святи, смамри го този демон да се махне от живота й. Измакни го от мисълта й, измакни го от душата й, очисти сърцето й, очисти ума й, очисти духа й, очисти дома на сестра Розалия, благослови сестра Розалия, благослови и Криси. Молим Те, Господи, за Любомила, съвършено и царени и здраве дай на Любомила. Молим Те, Господи, за Владимир, съвършено здраве дай на Владимир. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, прегледай ни на Твоя небесен скенер и каквото намериш повредено от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни. Изцерявай, Господи, освобождавай, Господи, възстановявай, Господи. Слава да бъде името Той, действай с Твоята мощна и царителна сила на това събрание. Молим Те за внуците на сестра Гинка, изцери ги и помилвай ги. Молим Те за Петя, изцери я и помилвай я и възстанови я, Господи. Молим Те за всички Твои люди. Молим Те, Господи, за тия брати и сестри, които са в чужбина и не могат да се обадят. Там, където са брат Петко, майка му, сестра му и другите болни, посети ги, изпълни ги със сила и благодат. Молим Те за защита на брат Сашо и съпругата му. И на всички брати и сестри в Горна Оряховица и особено ония, които са пострадали от градушката и наводнението. Молим Те за тия наши брати и сестри, които са в Гърция. Господи, ето тук е задушно, трудно ни е, а там огън гори, дим, отрови, не е случайно, но Ти си казал, че тия времена ще дойдат. И ние Те молим и за искрените християни в Гърция. Запази живота им. Амин. Запази имота им. Алилуя. Запази домовете им. Алилуя. Господи, вярвам, че ще ги запазиш. Да, а идолопоклонниците изобличи да спрат с идолите. Амин. Господи, смили се над България и опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнения, градушки. От междуособици, вътрешни междуособици, Господи, да не би да се пролее кръв за този паметник. Едни искат да го държат като идол, други искат да бъде премахнат.
Да не се сбият българи с българи заради един камък, Господи. Слава да бъде името Ти. Вразуми президента да не взима страна, но да бъде обвинител, а не разединител. Благослови министрите, депутатите да се опомнят, да не се карат едни други, да не лъмтат за много пари, да не лъмтат за много власт, но да лъмтат за правда и истина. Слава да бъде името Ти. Молим и Ти, помилвай ни, благослови нашите родственици, пази ги където и да са, където и да живеят, където и да работят и по чужбина да са, пази ги и помагай. И сега Те молиме, Господи, за Димчо и Гергана. Помилвай ги, те ще пътуват, може би, утре. Пази ги от пътно-транспорт и происшествия. Пази ги от тия проблеми, които им създава врага, чрез роднините, чрез бащите им. Молим и Ти за бащата на Гери. Изцери я, Господи, изцери го, Неделин. Разбрах днеска, че е във болница. Там, където е болницата, докосни го. Да се свести, да се опомни, разбързи го от безвете. Да го видиме пак между нас, както е идвал между нас. Разбързи го, Господи, освободи го. Също Те молиме и за бащата на Димчо. Предай му вяра. Предай му вяра, Господи. Без вяра не можем и да Ти угодиме. Молиме Ти, бъди милостив към нас, грешните. Молиме Ти за всички Твои люди, които верно и пълно изпълняват и проповядват Божието Слово. А тези, които проповядват ереси, изобличавания, изобличавай ги, директно ги изобличавай, Господи. Изобличавай ги на сън в нощно видение, да не проповядват пагубни ереси и да не развръщават на неща на България. Моля Те, Господи, за този сън, който Ти ми даде по-миналата вечер, по-миналата нощ, за този адвокат, който казва, напиши книга за криминалните престъпления в България и по света. Главоломно се увеличават, а Ти си казал, че това ще стане. Майка против дъщеря, дъщеря против майка. Баща против син, син против баща. Господи, това ще стане. Снаха против свекърва и свекърва против снаха. Но Те молиме за християнките снахи, за християнките синове и дъщери, да се покоряват на родителите си и снахите да се покоряват на свекървите, за да има мир в домовете им. Слава да бъде името Ти, опази децата на България. Наближава времето, ще тръгнат на училище. Господи, атакуват ги с различни мръснишки проповеди, с които искат да обредят младежта на България. Знаеме кой стои зад тях. Младежите на България да бъдат развратени, да Господ да предаде България в ръцете ни. Молите, Господи, техните планове да се изринат, да се съсипат тие, които развращават младеща на България. Разруши делата им, разкривай делата им, изобличавай ги, наказвай ги, Господи. Но не допускай младеща и децата на България да пропаднат. Молиме Те и за нашите управници, молиме Те за нашия президент, за министър-председателя, за управниците, министрите, дай малко повече любов към България. Амин. И по-малко интереси да защищава. И Те молим и сега, Ти си ми предупредил, съди и адвокати и прокурори не изцерява. Но аз Те моля за Стоян Владимиров, който е адвокат, и Ти ми показа. Защо ми показа този съд, че му е приготвил наклада? Аз Те моля да му дадеш покаяние. Да се спаси той, дъщеря му, сина му, зет му, снаха му, съпругата му, да бъдат спасени.
моля те за Стоян Владимиров. Заплашвал ме, че ще ме ликвидира. Аз обаче те моля, целият му дом да бъде спасен. Амин. Той да застане в църквата, която и да е църква, и да каже, има Господ! Господи, яви му се! Не допускай да гори на кладата! Не допускай да гори в огъня! Не допускай да отиде в бездната! Помилвай го и спаси го, Господи! Слава да бъде името ти! Молим те за Ани и Сашо, които и Александър, които се венчаха при нас. Благослови това семейство, благослови бащата и майката на Алекс, благослови бащата, бабата и брата на Ани. Привлечи и към себе си и помогни, Господи, заедно с тях да се спасят и родините им. Да дойдат и да изповядат вяра. Помилвай ги. Слава да бъде името ти. Молим ти за Деян и Катя в Германия. Ето те са решили да се изгодят и да се оженят. Господи, опази ги. Ако този брак е по Твоята воля, да стане. Амин. И премахни всякакви препятствия, които може дявола или човеците да изпратят, да изправят пред тях, но само ако е по Твоята воля. Благослови ги и помилвай ги. Благослови, Господи, и нашите противници, и нашите врагове, които ни мразят, които ни клеветят, които ни кълнат. Помилвай ги и помогни им да се опомнят. Молим ти за Ради и майка му в покаяно състояние и са в Гърция. Моля те, помогни им, искат да дойдат в България. Едва ли ще могат, не знам как са. Ние им прощаваме и те молим и ти да им простиш и да ги помилваш. И сега всички заедно. Семейството на Миро. А? Семейството на Миро. На Мирослав семейство. Молим те за Гергана, Илия и Мария, семейството на брат Мирослав, който си преминал от този свят. Ние вярваме и сме убедени, че Той е при Тебе, Неговата душа е при Тебе. Видяхме къде положиха тялото Му, но душата Му не е там. Душата Му е при Тебе, Господи, макар че мина през тоя огнен ад. Ние Те молим и за това семейство да го опазиш, да ги защитиш, да ги помагаш, да ги ръководиш. И особено майката, да ѝ дадеш мъдрост. Моля Те и за нейния син, който усърдно се моли. Благослови го, Господи, и направи го стълб в Божия храм. Амин. Също и дъщеря му. Благослови ги и помилвай ги, Господи, да бъдат Твои свидетели, Твои посланници на тая земя. Амин. Благослови целия му дом и род и помоли, и те молиме и за двете му дъщери, които казват, че вярват, както каза братя, само изговаряме, че вярват, но живота им е далеч, може би и много далеч от теб, ти си мощен да ги привлечиш и да спасиш душите им. Молим и ти за всички синове и дъщери и внуци на братите и сестрите, които се намират посред нас. Амин. Посети ги, амин. Изпълни ги с сила, амин. Изпълни ги с благодат, амин. Изпълни ги, Господи, с мир, със здраве и радост. И прибави ги към спасяващите се. Молим те за сестра Верка, нейния по-голям син, дъщеря й, внучето и Митко, с който се познаваме. Помилвай ги, благослови ги, пази ги. Милост, Господи, за Твоя народ. За християните в България, милост и за Твоя народ Израел. Виждаме, че нещата се сгъстяват около Израел. Молим те и за това, което става в Русия и Украина. И там стават различни събития. Ние те молим да не пламне братоубийствена война в Русия, към което някои се стремат към нова революция. Молим те, Боже, да не се избиват или други.
за да дадеш мъдрост и на едните, и на другите, да се помират, молим ти за Украина, опази я да не гръмнат тия атомни централи, защото това означава Европа да бъде заличена от земята. Моля ти да ги опазиш, Господи, както и всички атомни централи по цяла България и по целия свят, и включително и българската атомна централа в Козлодой. Не допускай катастрофално земетресение около Козлодой или около която и да е друга атомна централа. Да не стане това с Нагазаки и Хирошима, с това, което стане и с атомната централа в Япония. Да не стане повече, Господи, пази! Но ти си казал, че тия събития ще дойдат. Изправете главите си, защото е наближило вашето избавление. Амин. Чакаме те, Господи, дойди на нашето събрание. И помилвай всички, които присъстват на това място. Амин. И помилвай роднините на всички, които присъстват на това място. Амин. И сега искаме да завършим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твое име, да дойде Твое царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лошия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен Сина, всичество Господ, всичко е станало, който заради нашите вредците, и заради нашето спасение, следва ме за Сатана, и се проплатил за Сатана, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде да се слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има края. И Духа Святаго, Господа, живо горящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняме и го славиме на равна с Отца и Сина, и който е говорил пред пророците, пред нас свята, вселенска, и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещето веке. Амин. Има няколко видения. Да, добре. И чакай малко. Малко има една дреха. Тук има ли други дрехи? Издигам тази дреха, Господи. Моля те, освети тази дреха и когато бъде поставена върху тялото на болния, в името на Исус всички болестни, злини, чисти духове, напуснете душата му, напуснете духа му, напуснете сърцето му, напуснете тялото му, напуснете дома му, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. За дрехите, повярвай ти, ще се спасиш ти и думът ти. За бащите на Гергана и на Винчо, развълнувано море. За управниците,
огромна глутница, кучета, които се лаят и се хапят. За тези, които просят пари, огромна жаба. Не от тия малките, а някаква огромна жаба. За Кристина тече от чучур тъмна течност. За Владимиров един часовник стенен с махало работи. Господ да му даде време за покаяние. За Кристина на трети път ми се дава един пън. Но отрезал да го. Отрезал пън, да. Трети път. Отрезал пън. Брат, добре, има архимандрит. Корена, има корен, има наследство. Борис ли беше? Корен. Борис, да. Ама... 1928 година. Говориш за митрополит Борис. Митрополит Борис. Значи, като говореше сън за адвоката там и за увеличаването на престъпността и така нататък, да. Скоро в интернет прочетох там едно разискване, говоря точно така за тия работи, за престъпност, за той и цитират един митрополит Борис 1928 година, пише нещо, то е много дълго, ако искаш ти пратя един линк. Знам, чел съм му биографията. Пише за проблемите на училището. Да. Това ми се каза, когато ти говориш за адвоката, да го цитирам. Еми ние говорим за вероучение, няма да се съгласат, министерството казва милиони подписи да съберете, няма да има вероучение и толкова. Затова, за управниците, ти се моли за тях, обаче втори път ми за тези са непроменими. Молете за следващите, които да говорят истини, да вършат право. И законите за драли, когато се молеше, чувам глас. Всичко е в моята ръка. Законите се прави да ме гръмнат. И чувам глас. Всичко е в моята ръка. Значи, трябва да се молим на Бога. Продължаваме. Както вдовицата, така трябва да продължаваме непрекъснато. Добре. Друг има ли нещо? Ами да се изправи и да завърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. До нови срещи.